Уважаеми зрители и слушатели на Българското национално радио, ще видите демонстрация на спасяване на човек. Господин Димитров, от какво го спасява този човек? При авария, бедствие? Това е при пожар на висока сграда. С използвал пийски отряд. Този същия тим спаси 18 човека в първите минути в Каравелово. Същия сега участва в Черна гора, като спасява хора от две от сградите. Тук са пострадали от огън. Точно така. Медицинския екип с парамедици имаме до него. Дай! От полигона Панчарево за вас предава Евелина Стоянова. Да. Дай! Човек има носилката. Уважаеми зрители и слушатели, повярвайте. И този човек е спасен. Дигни! Впечатляващо, госпожо Хаметова.